Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Българската диаспора в Канада е една от най-големите и старите в света. Как живеят те в условията на COVID-епидемията ще научите след малко. И също политическа криза в Италия ще има ли ново правителство. И днес първо отправяме поглед към Съединените щати, където след драматичен дебат в долната камера на Конгреса, за втори път беше прието решение за импичмент на президента Доналд Тръмп. То беше подкрепено и от 10 републиканци и това го прави най-двупартийното решение в историята на американската политика. За коментар по темата в студиото е бившият ни външен министър Даниел Митов. Здравейте, господин Митов. Здравейте. И благодаря, че приехте поканата ни. Какъв е смисълът от импичмент при положение, че Доналд Тръмп така и така си отива? За демократите смисълът от тази процедура при всички положения е след безпрецедентната атака срещу сградата на Американския конгрес миналата седмица, президентът Тръмп да понесе отговорност за своите призиви точно преди самата атака и преди самите безредици. Притеснението, разбира се, е, че самата процедура по импичмент е много тежка и обикновенно се прилага в особени случаи. И за някои анализатори проблем може да възникне от факта, че тази процедура се задейства много бързо, без целият процес по проучване на темата, доклади и обсъждания. И това би могло да девалвира самата процедура като такава. Може да създаде опасен прецедент за бъдеще. Но така или иначе, за демократите това има смисъл, за да може президент Тръмп да понесе някаква отговорност заради безредиците, които бяха и без него, не без негово съдействие през миналата седмица. От една страна. От друга, самата процедура предполага в крайна сметка, ако президентът Тръмп бъде формално отстранен и след гласуване в Сената, след това следва естествено и гласуване за това дали той ще може да заема изобщо публични длъжности за бъдеще. До голяма степен демократите залагат на факта, че част от републиканските сенатори биха се присъединили към вод по отстраняването му, а след това и вод, който би го възпрепятствал. Така е, да, 17 сенатори са необходими точно за следващото гласуване, да, за да мине решението. А вие ще се ангажирате ли с прогноза дали то ще бъде прието или не? Съмнявам се, че това кристално кълбо тук ще ми даде възможността да отгатна. При всички положения ще зависи от нагласата на лидера на републиканците в Сената Мич Маконел, един от най-влиятелните републиканци в Съединените щати. За момента се знае, че той изразява известно задоволство от факта, че втора процедура по импичмент е била задействана, но не е много ясно дали той ще се задейства, за да осигури необходимата републиканска подкрепа при гласуване в Сената за отстраняването на Доналд Тръмп. Това все още на никого не е ясно, но самата републиканска партия възприе от самото начало Доналд Тръмп като необходимо зло, с което ще трябва да живее едно известно време и да използва през тези 4 години. Републиканците решиха, че съвсем спокойно биха могли да през президента Тръмп да прокарат някои свои политики, което е съвсем нормално, назначение в Върховния съд и Федералните съдилища, данъчни облекчения и всякакви други политики, на които те държат, разбира се. Да, но сега на дневен ред излиза същността на тяхната партия. Но те не изчислиха, как ще се развие този дебат? Именно, те не изчислиха на времето, че Доналд Тръмп ще се превърне в човек, който на практика ще им овладее партията. И не е много ясно те дали ще успеят да си я вземат обратно и доколко. Това е големия размисъл в Републиканската партия, се насочва именно в тази посока. В същия момент самата нова администрация на Джо Байден едва ли би била много доволна да започва своя мандат с отново говорейки за Доналд Тръмп. Доналд Тръмп доминираше медийното пространство по един или друг начин през тези 4 години много мощно. И едва ли президента Байден и новата администрация ще бъдат безкрайно доволни от факта, че отново ще трябва да се занимават с Доналд Тръмп, пък макар и
говорейки за процедура по импичмент и евентуално негова невъзможност да заема повече публични длъжности. Самото разделение обаче на американското общество излезе на дневен ред от този дебат. Аз го слушах вчера и според изказванията на демократи и републиканци, те все едно говориха за две различни държави и случилото се в Капитолия, все едно две различни събития са се случили. Това е много показателно за настроенията в цялото общество и как една такава криза според вас ще може да се реши в бъдеще? Има ли изход? Защото това разделение не е от вчера. Зарастването на раните в американското общество ще отнеме дълго време, това е ясно. Доналд Тръмп допринесе много за това разделение. Той умишлено разделяше американското общество, за да печели твърди привърженици на своя страна. Виждаше се как умишлено той фокусира усилията си върху това да втвърдява едно ядро на собствени привърженици, които макар и да не му печелят изборите, остават негови лоялни привърженици, които в последствие биха могли да го бранят евентуално при последващи действия от страна на властите срещу него. Трябва да имаме предвид, че самия Доналд Тръмп, след като напусне Белия дом, ще има при всички положения големи проблеми, свързани с съдебната система, с казуси от времето преди да бъде президент. Това при всички положения. А дали ще му бъдат повдигани обвинения и свързани с казуси, докато е бил в Белия дом, това е вече съвсем друг казус. Аз бих предположил, че демократите няма да искат да атакуват и не би било добре за тях и за американската демокрация да атакуват бивш президент за действия докато е бил в Белия дом, докато е бил действащ президент. Така или иначе, духът е изпуснат от бутилката. Видяхме, че над 20 000 военни пазят Вашингтон. Само с две думи ще ви помоля за прогноза. Очаквате ли да има нови сблъсъци или инаугурацията мислите, че мине спокойно? При всички положения има сигнали, че определени радикализирани групи и отделни хора биха могли да подготвят безредици и дори атентати. Аз смятам, че всички служби за сигурност в Съединените щати в момента са фокусирани върху подобни възможности и втори подобни безредици няма да бъдат допуснати. Въпросът е защо бяха допуснати миналата седмица изобщо. Това е въпросът, на който може би ще чуем отговора след инаугурацията. Аз ви благодаря за вашия коментар. Благодаря ви. Крехката управляваща коалиция в Италия се разпада, но вероятността за предсрочни избори крие рискове за всички партии. Още по тази и други новини от Биляна Бонева. Италия изпадна в правителствена криза, след като бившия премиер и лидер на партия Италия Вива, Матео Ренци, изтегли се партийците си, които заемат министерски постове в правителството на Джузепе Конте. Оставки подадоха министрите на земеделието и на семейните въпроси. Важно е да се говори ясно. Изживяваме тежка криза. И не говоря за политическа криза, а за пандемията. Изправени пред кризата, отговорността ни изисква решаването на проблеми, а не прикриването им. Политическите сили трябва да имат куража да говорят открито, да кажат «краля е гол». Поводът за раздора в управлението на страната е националният план за икономическо възстановяване на Италия след пандемията. Ренци не одобрява предложения от Джузепе Конте бюджет. Ако коалиционните партньори не постигнат съгласие, Италия е заплашена от предсрочни парламентарни избори. Около 120 арестувани и петима пострадали полицаи. Такава е равносметката от протестите през изминалата нощ в Брюксел. До сблъсъците се стигна по време на бдение за смъртта на 23-годишен мъж, починал при арест в събота. Около 500 души се събраха в района на Северната гара, за да почетат паметта му. Напрежението обаче се покачи, след като протестиращи започнаха да чупят витрини на магазини и да палят автомобили. Продължава разследването на смъртта на починалия мъж. Повече от година след началото на пандемията, екип на Световната здравна организация пристигна в Ухан, китайския град, където бяха регистрирани първите случаи на COVID-19.
Дейността на 10 експерти обаче ще е доста ограничена. Те са поставени под двуседмична карантина в хотела, откъдето ще работят дистанционно. След това екипа на СЗО се надява да открие отговора – как е започнала пандемията. Пристигането им в Ухан съвпадна с първия смъртен случай в Китай от 8 месеца. Регистриран е и скок на заразените, за денонощи има 138 нови случая. От днес Сърбия отмени изискването за представяне на отрицателен PCR-тест за влизащите от България, както и от съседните Северна Македония, Албания, Босна и Херцеговина и Черна гора. А сега ще се пренесем по-далеч в Канада, където живеят 50 000 български граждани, но българите вероятно са двойно повече, защото миграцията там започва още в началото на 20 век. Как живеят те днес? На скайп линията ни сега е нашият посланник Светлана Стойчева. Здравейте, госпожо Стойчева. Кажете, интегрирана ли е добре българската общност и как се справя с всички трудности, които поражда пандемията? Добро утро от Канада. Благодаря за поканата. Нашите сънародници тук се адаптират много добре към новата ситуация. Българските неделни училища преминаха към онлайн обучение. Редица празненства на важни исторически дати се проведоха онлайн. Разбира се, ограничаването на вътрешните пътувания миналата година доведе до невъзможност на нашите сънародници да посещават консулските служби в Отава и в Торонто. Поради въведените задължителни мерки в Канада бе временно спряна дейността на всички дипломатически и консулските служби, на всички чужди дипломатически представителства, включително и нашите две. Но в средата на месец май, веднага след известно облекчаване на пандемичната ситуация, ние възобновихме дейността. Бяхме сред първите служби на държавите членки на Европейския съюз, които възстановиха цялостно обслужване на своите граждани, спазвайки, разбира се, съответните изисквания за безопасност. Междувременно предоставяхме спешни услуги, издаване на временни паспорти, спешни заверки, помощ в случай на инциденти. Активно работихме с българската общност тук през целия период и поддържахме връзка с българските организации. Посолство дори разработи сайт на консулската служба, който освен важна информация за ситуацията в Канада и в България по време на пандемията и видовите услуги, дава възможност за онлайн резервация на дата и час за желаната услуга, което се оцени високо от българите тук. Тази година отбелязваме 55 години от установяването на дипломатически отношения с Канада. Как се развиват нашите връзки днес? Да, тази година е 55 години от установяването на дипломатически отношения. Това е добър повод за равносметка. През последните години има възходящо развитие на двустранния диалог, който е изграден върху здрав фундамент на приятелство и на партньорство. Особен успех за българската дипломация беше отпадането на канадските визи за всички български граждани преди 3 години. Това даде тласък на контактите между хората от двете страни на Атлантика, на туризма. Позволи на нашите роднини и близки да пътуват все по-често до Канада. След дълги години на преговори, също така положителен отзвук сред българите граждани в френскоязичната провинция Квебек, бе и подписаното споразумение за социална сигурност, което влезе миналата година в сила. Временното прилагане на СЕТА, всеобхватното икономическо и търговско споразумение между Европейския съюз и Канада, доведе до осезаемо нарастване на обемите на вноса от европейски страни в Канада, в това число от България. В рамките на последните 3 години бе отбелязан значителен ръст и положително търговско салдо на България с Канада, след като само през 2017 година той имаше отрицателни стойности. За първата, например, кризис на 2020 година се наблюдава ръст от 116% на двустранната търговия спрямо от 2019 същия период, като увеличението на износа ни е над 150%. Същевременно, разбира се, има огромен потенциал за повече канадски инвестиции, за разширяване на гамата от български продукти на канадския пазар. Какво какво е разпространението в момента на COVID в Канада и какви мерки се вземат, особено що се отнася до пътувания, до влизане в страната, защото всички тези връзки, за които говорите, предполагат и пътуване? На федерално равнище още миналата година март е в сила забрана за пътуване на чужди граждани до Канада, с изключение на някаква категория лица. Това са лицата с постоянно жителство в Канада,
членове на семейството на канадски граждани, адвентирани дипломатически служители, самолетни екипажи, транзитни пътници. Всички влизащи в страната подлежат на 14-дневна задължителна карантина, а от 7 януари тази година беше въведено изискването всички пътници по въздух да представят PCR-тест, направен 72 часа преди влизането в страната. Изключение се прави само за деца под 5 години и наличието на отрицателен тест не отменя задължителната карантина. Характерно за Канада е, че освен въведените мерки на федерално правителство, които касаят влизането в страната, провинциалните правителства и териториалните власти, като читат местните особености на разпространението на пандемията, имат правомощията да вземат индивидуални мерки. И Онтарио, например, където попадат двете дипломатически представителства, посолство и генералното консулство, и живее най-голямата българска общност, отнес въведоха извънредно положение отново. Издадена беше заповед да останат всички по домовете си за поне 28 дни и да излизат само за най-необходимите неща, като пазаруване на хранителни стоки, лекарства и пътуване до офиса. Това горе-долу са мерки, които наподобяват въведените миналата пролет и което спря голяма част от икономиката на провинцията. В Квебек, например, втората по големина по територия и втора по население, първа по територия провинция на Канада, пък на 9 януари обяви задължителен вечерен час. И с един месец удължиха властите срокът на затваряне на редица бизнеси и дейности, които нямат съществен характер. В други канадски провинции има въведени ограничения на пътуванията, задължителна карантина за онези, които не са жители на съответната провинция. Така че така стоят нещата към днес. Броят на заразените е малко над 680 хиляди, починалите са над 17 хиляди, а населението за информация на Канада е 38 милиона. Ситуацията е тежка. Да, ситуацията е тежка, както навсякъде. Аз се надявам, че вие ще успеете, въпреки всичко, в тази година на празник за нашите отношения, да постигнете всички цели, които си поставяте. Благодаря ви за нашия разговор. Благодаря ви. Това беше и всичко за днес. Останете с БНТ с нашите новини и предавания от тук нататък. Довиждане!